Здравейте, ето това съм аз, Фуникилър, и днес ще минаме джъмп в един много як сървър. Да, вече ми се бъгна в рапса, това ми е новия екран. Бъгнем се в рапса и зато и трябва да снимам с бандика, който значи клиповете ще ми са 10 минути. Това снимам сървъра на NaruMC. Може да видите в страницата на NaruMC сървъра, айпто. В смисъл NaruMC в YouTube, както видите, има епизод за сървър. Сега минаваме един джъмп, като цитирам честа, ще ми даде някакви сбуси, но джъмпа не е лесен. Намкам. Намкам са. И ще се върна докато колата стигна до някъде. И пак сме тук. И... Мъкам, бе! Абе, хора, трябва да оцелям. Газ. Това ще направим поръчка. Оцеляване. Ще окръстим. Extreme Survivor. Това ще е епизод 1. Ще е много кратък. Сега да речем малко. Къде че може да чупим. Трябва. Това ще е много лудо. Тихо, хора. Първият епизод ще е съвсем кратък. Добре. Първо ще очарам, но първият епизод ще е толкова кратък, само да се намеря място за живение. Тук ще. По-татък ще се развия. И чао. Хора.